Здравейте! Намираме се на така известната улица в град Пловдив, Капитан Райки. А апартамента, който ще ви покажем днес, е само на 100 метра от тук. Имотът е със следното разпределение. Просторен хол с излъз на голяма тераса. Обособена трапезария, отделен кухненски бокс с излъз на втора тераса. Помещението е подходящо за преустройство в модерен open space стил или за обособяване на трета спалня. Следват две слънчеви спални с източно и западно изложение, едната от които е 17 квадратни метра. Голяма баня с тоалетна с суха и мокра част, където може да обособите перално помещение. Обширен Г-образен коридор с граден гардероб, както и отделна малка тоалетна. Жилището е със сменена дограма и нова входна врата, а останалото оставяме на вас и вашето въображение. Бързайте да се свържете с нас за оглед, защото имот на такава локация се продава за дни. Ние сме Примака за имоти. Вашия дом, това сте вие.